Манастир няма останал, който да не се насилите. Ти ли си отче Матей? Когато бяхме в Тинеданския манастир, построих на Бяло море, воденица, перпетум обик, да се движи сама и безкрайно. Аха да се завърти, сатанинско дело. Се прищяха братите, душиха, а мен ме прогониха с камъни. Да го изповядаш и дошъл. Момичета, колко да сте ходили към живата. Отворих в църквата. Целувай му вика Евангелието. Целувай камата и казвай. Ти ли предай дякона, както пише Каравел в Отецът. Какво каза по-късно? Ти си свят човек. Аз съм грешен. Боже почти. Не съм го предал аз. Не се вика, че съм го предал. Не се вика, че съм го предал. Не се прави на смахнат отче. Попаднали свято дело. Къде са закатите? Защо си покриха всички? Именаме, сине, аз се явих. Ти пръв се яви и хубаво направи. И всички вискам аз. Тук вискам. Последната ми нощ преди да му обесят. И викам. Вика ви на края на вечеря тяко на Двевски. Не ме е страх от смъртта. Аз съм се обещал на отечеството си. Жертва за освобождението. И съм изпратил душата си на Бога. Но искам да увисна на веселката. Разплакано от отчаяние, че по-стили ще мият просто сега. Какво се случи? Дали една крачка и далеч от свободата? Защо пропадна всичко? Къде съм сбъркал? Рок ли ще остане този народ за вече времена? Върти, Мария, да въртим последната нощ. Върти, да въртим и гледай да не се скъса ремъкът. Тогава се намерят, тогава се съберят да си оттукят. Тогава се намерят, тогава се съберят да си оттукят. А кой го предаде? Не каза ли вашата хора? Не каза. Ето ви хляб, ето ви вино. И аз ще ви. То дето се вика Христос имаме. Да видим сега кой ще е Юда. Него председателя. Любен се отказа от тази вечер. Заповяда. От цялата тази. Председателя. Ти да не щеш всички да си орат към веселката. Той ден за веселката си има глупаци. Той е учен човек. Само просветата може да освободи човека от духовните му и политически окови. Всичко друго е авантюра. Кой го казва това? Каравел. Председателят на Централния революционен комитет го казва. Той вече не е председател. Как те да не? Писа ти, веднага да дигнеш революция. Ти не го слушаш. Това е революция. Той не знае ли? Вече не ще и да знае. Заповядайте си тук, защото не слушаш. Веднага трябва да се дигне революция. Трябва да се върви на бой, без да губим нито минута. Инак неприятели ще извършат всичките и ще ги кара където си искат, като овце. Писали ти ли? Ни подкараха като овце. Народът не е готов. Народът никога няма да бъде готов. Писа ти, но ти се изплаща. Инак навсегда ще загубим доверието на народа ни. Повече никога, по никакъв начин няма да можем да откараме в революция. Аз си глас това писмо. Да подложим народа и да го вкараме в революция. Като стало в касапница. Така ли? Че народа, ако не го излъжи да направи нещо, нищо няма да направи. Излъжете го днес. За нещо е толкова. Утре за нищо няма да ни вярва. Без висшекласие няма демократизъм. Аз се пришиха висшекласие. И видяхме докъде ни доведе това висшекласие. Има ли борба, няма демократизъм. Като победим, моля заповядайте. Пълна демокрация. Страх ме е да не свикнем. А свикнем ни веднъж и няма връщане. Все в името на народа ще обсебваме властта, нарушавайки светия закон на демократизма. Висшекласие. Ти отли си, бе, Василе, да говориш за демокрация и за република. Я се огледай, цяла Европа монархия. Ще ги смажат само за едната дума, като парижките комунарти. Свята и чиста република. Така ще бъде в нашата България. Всички народи в нея ще живеят по едни чисти и свети закони, както е дадено от Бога да живее човекът. И за българина, и за турчина, и за еврейна, и прочие каквито са, за всички еднакво ще. Ти чуваш ли какво приказваш?
Аз ви казвах, този човек е луд. Мазете се от дневника. Този демократизъм ти изяде на тебе главата. Това ще се... Хайде. Аз съм си обещал на отечеството си и жертва за освобождението. Ами да беше прескочил Любен тук. А, госпожо Каравелова, да поведе революцията. Нали уж се фотографира в предушки дрехи? И сами познаем. Госпожо Каравелова, къде е архивът? Понеже дяконът е деликатен човек и не пита. Дяконе, я кажи как Елисей Паша и Стърси седят пред очите ти. Множество всички твои писма, писани за Кукурешки централен комитет. Били съм господина Каравелова. Кой предаде чувалчето на турците? Госпожо Каравелова, по-кръсто ли го предаде? Не съм го предава си. А тези детвики ще го предава. Дай камата да си. Любен нищо не знае. Как те не знаят? Любен Каравел видя тях от Букурещ. Как вечерта в игите в площия конак скочил в кафе. Как ни броят столи и ми викат: афери бабасици. Ти си Юда. И толкова. Аз ли? Ти, другия, Сето. Вие кой сте? Ако го намерите, къде отиваше Любен? Дадох го на доверено лице. И какво направи това твое доверено лице? Продаде архива на турците за 2000 гроша. За 2000 гроша. Цялата организация. Хубаво тук ще ти на време да сложим отрова на тази сръбкина. Знае сега. Вие и Любен щяхте да отровите. Вие сте гонът народ. Ако сред вас се ви велик българи, вие сами ще го разчупвате. Тъй рече Любен. Ти остави какво казва Любен, ами аз да ти кажа какво казва председателя на вътрешния централен комитет в едно от писмата си. Брат Еловски, без да се усетиш, Каравел ще те предаде. Момента излезе, а? Не можах да се пазя ред, това двамата е по-велик. Ама Каравел се превари, защото е по-умен. Тебе трябваше да загробя аз. Още когато взе да разпечатваш писмата на дякона. Ама той не даде. Не, и съкън, това е Танас е верен човек. Сбъркал бил. И че не съм сбъркал. Трябваше да знам каква игра. Ние живота и мозък не заложим. И всичко, което беше прочел в писмата, го изплю в съда. Изплюл, нали? Сплю го, ей. Без смърт заслужаваш ти, защото ви долното съобща сте истинските предатели на организацията. Сериозно. Защото голяма май не остана кой да ме предател. Освен тебе, кажи Иванчо, кажи Пенчович. Представете се до мисите и си прегърнете. Как смееш? Стига! И последната си нощ няма да намеря покой. Какво те ли, че се джвакате като кучета пред касапица? Страх ме хваща да помисля какво ще се случи, като се освободим. Що сега без кукъл, гледай какво става. Като кукъл, мамо мила. Ти да мълчиш, защото ти го предаде. Не съм го предал. Аз за момчето. Даде и го съдиха на смърт за тази работа. Член 174 на императорския закон. Не съм го предал аз, братя. Да го обясня. Аз го простотия. Дяконе, прости ми, дяконе. Стани! То се мина вече. Век ще мине, Василе. Това ще мине. Този народ няма да намери покой. Все ще търсят твоите предатели. Кой ми е предателят? Това не е важно вече. Важно е, че този народ продължава да ражда предатели.